кажи, на газ са 250 лева. Много ми спорили. Сега да се пуса малко на жила. А, пусни.
отгледана е тази дача. Слага си телефона, има свързване към телефона. Ага. И някой се обади, само натискаш дисплея на колата и почнеш си говориш. Или да го набираш на дисплея директно. Не, има екстри човек, за да ти толкова пари. Въобще не се занимава с телефона. Включи назадна, а веднага излезе отвари камерата. Пътя си го виждаш, а чека, чекайте. И постоянно имаш колко разход на гориво, всичко. Колко харчи в момента. Готинка е, нарезане. Тя дългия път няма го усети въобще. На всяка нова, не знам, трябва да ги питаш. Като нова, можеш ли си позволиш така да я гониш още в началото? Ще питам. Ама аз по принципи не обичам да гоня. Не, ми става въпрос да я вкарваш по-високи обороти. Не знам сега как стои въпроса с тия новите автомобили. Mm-hmm. Да, като трактор, не това как трябва да... Или моторче. Да, да и едно време сега, може да не е така вече. Ще може питаме. Да е път готови разработени. А пак има едно ново винаги път. Аз не обичам да гоня. Да, с Opel-а DVDC е там. 100 много рядко. Позволявам съм си само три пъти да карам. За 120. 140 един единствен път съм дигал. С тази колко как сме взели. Превишавате ограничението на скоростта. А, чай да те спрацепеш, да почваш да мандразниш. Само... Не съм почитател на високата скорост. Той аз не обичам да карам някакви. При 100 биват. До 120 стигам и гледам да върна. Снега, DVDC 100. Трябва да сме да стигнем. Да. Да, стигнем. На отиване навръщ, не вече колко пъти ходи по морета. Толкова, DVDC 100. Някога тръгнем, а притискал отзади, му дам мигача, му минава и да продължава.